السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. शुक्रगुजारी के इजहार की जो तालीम हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दी और अपना जो Благодарността на светия пророк салалаху алейхи васелям за благодарността, както и собствения си пример в това отношение, ще започна с обяснение как истинският Божий слуга, обещания Месия алейхиссалам, е разбирал и изследвал тези учения за благодарност, давайки примера и очаквания за нас днес образ. Обещание Месия алейхиссалам е написал, че когато човек достигне определен ранг, той става арогантен, докато това е възможност да извършва добри дела и да е от полза за човечеството като цяло. Аллах казва в свещения Коран: ако сте благодарни, аз със сигурност ще ви дам още милости, но ако сте неблагодарни, знайте, че моето наказание е наистина сурово. С други думи, неблагодарността към Аллах може да доведе до това, че той да отнеме благословиите, които ви е дал. Първо и най-важно е да бъдем благодарни на Аллах, който ни е дал живот, здраве, сила, мир и ни е осигурил средства за препитание, за разпространение на вярата. И всъщност истината е, че ако някой се опита да изброи тези щедрости на Аллах, би било абсолютно невъзможно да преброи благодатта и благословите на Аллах. Аллах е всечист и ако човек размишлява върху вярата, която Аллах му е дал, и как тя го предпазва от зло и безредие от всякакъв вид, тогава ще осъзнае, че само Аллах е достоен за всякаква похвала и че в сравнение с него никое човешко същество не е достоен за такава похвала. Човек може да бъде истински достоен за похвала, когато създава от нищото, осигурява всичко необходимо
предпазва от бедствия и възнаграждава упорития труд. Всичко това са качества от най-висш порядък, които могат да направят човек достоен за похвала. Светлината на тези качества само Аллах заслужава истинска похвала. Обещания Месия Елеселам е казал: о мъдри, не се чудете, че Аллах е изпратил небесна светлина в това време на нужда и в тези дни на дълбока тъмнина, като е определил слуга за всеобщото благо и го е изпратил в света с цел демонстриране на върховенството на посланието на Ислама, насърчаване на светлината на най-доброто от човечеството. Посланието на Ислама, насърчаване на светлината на най-доброто от човечеството, Светия Пророк селам, и да помогне на мюсюлманите, както и да пречисти вътрешното им състояние. И по-скоро би било очудване в случай, че Бог, който е защитникът на вярата на Ислама и който е обещал, че завинаги ще остане пазител на учението и никога няма да позволи то да изтине, да стане безжизнено или безсветло, беше замълчал, виждайки тази тъмнина, гледайки към злото и вътрешно и външно, като през цялото време е забравял своето обещание, което е потвърдил толкова категорично в свято си слово. Пак го казвам, ако имаше повод за изненада, това би било, това би било, че заявено от Аллах, че ще продължи да издига слуга от такъв възвишен начало на всеки век, който ще възражда тази вяра, така че това не е повод за изненада. Напротив, това е повод за хиляди и хиляди благодарности и е време да се укрепи вярата и убеждението, че Аллах чрез своята благодат и милост е изпълнил обещанието си и не е позволил дори минута забавяне в пророчеството на своя пратеник. Той не само изпълнил това пророчество, но и отвори вратата за хиляди пророчества и чудеса в бъдещето. Ако имате вяра, бъдете благодарни и се поклонете на благодарност, защото сте попаднали на епохата, в чието нетърпеливо очакване вашите благородни предци
починаха и чието копнеж безброй души си тръгнаха от този живот, сега е във вашите ръце да го оцените или не, както и да се възползвате от него или не. Ще го заявявам отново и отново. Декларацията, от която не мога да се въздържа, че аз съм точно този, който бе изпратен в определеното време за реформация на човечеството, за да може вярата да бъде здраво засадена отново в сърцата и да процъфти. Да бъдем благодарни към тези, които преподават и учат истината, ислама. Обещаният Месия Селам е написал, че бъдете благодарни на Бог, че ни е дошъл на помощ точно в момент на нужда и е установил това разпореждане, за това и е редно да не пропилявате тази щедрост, която ви е била дадена, и да я цените с почит. Ценете помощта и подкрепата, които са ви били дадени. Имайте предвид добре, че без Божията подкрепа и освен ако Той не даде възможност на човек да говори, никой не може да изложи който и да е въпрос с пълна сила по правилен начин. Без това човек просто не може да намери правилните аргументи и не е в състояние да говори по ефективен начин. Също така се дължи на специалната Божия благодат, че чрез такъв начин на изложение онези хора, които притежават дарбата за доброта в себе си, могат да разпознаят човека, който говори с силата и мощта на Бог, изпълнен със Светия Дух. Следователно, това е великолепна благодат на Аллах към вас, че Той ви е дал тази способност и ви е дал очи, с които да разпознавате истината. Ако не ви беше благословил по този начин, точно както другите са покрити с вуали и хвърлят обиди, вие също щяхте да бъдете сред тях. Чистата Божия благодат ви е довела. Например, само вижте Мия Абдул-Хак. Ако Божията благодат не беше дошла да му помогне, как би могъл да напусне своя висок стандарт на живот, особено когато много хора го съветваха и го увещаваха да не посещава Кадиан. Всъщност един от тях дори се закле, че въпреки че проклятието е забранено в тяхната религия и е против диктата на учтивостта и благоприличието, Божията благодат преодоля всички тези неща и го привлече към нас. Причините, които водят до злото, просто не са възникнали пред него. В противен случай, ако се беше оженил сред тези хора, това щеше да го постави в изпитание. Но Бог обаче го спаси по всякакъв начин. Божията благодат не може да бъде получена чрез човешки намерения.
Когато Бог дарява своята щедрост на някого, той бива спасен по начин, всякакъв начин. Не мислете, че е достатъчно, че сме мюсюлмани. Исламът е великолепна щедрост. Затова я ценете и бъдете благодарни за нея. Той притежава философия, която не може да бъде истински осъзната само с думи. Обещания Месия Исилам, който е писал в този момент, не мога да продължа без да спомена и изразя благодарност за факта, че милостта и щедростта на Аллах не ме оставиха сам. Тези, които изградят връзката на богатство с мен и се включат в това движение, което Аллах е установил връзка на братство с мен и се включват собствената си ръка. Те са украсени с цветовете на любовта и лоялността по прекрасен начин, не чрез някакви мои усилия, а по неговата специална благосклонност. И Аллах ми дари тези души изпълнени с искреност. Преди всичко изпитвам пламенно желание в сърцето си да спомена един мой духовен брат, чието име е като светлина и неговата искреност е Нурудин. Той е светлината на вярата. Постоянно гледам с интензивен копнеж различните религиозни служби, които той извършва, като харчи от законно придобитото си богатство за разпространение на посланието на Ислама. Дано тези служби можеха да се извършват и от мен, докато си представям пламенната ревност, която прелива в сърцето ми да служа на вярата. Пред очите ми се появяваха илюстрацията на божествената сила, как Бог привлича своите слуги към себе си и винаги е готов да се подчинява на Бог и Неговия пратеник с цялото си богатство, цялата си сила и всички свои ресурси. Нещо повече, аз смятам това значение за фактически вярно чрез личен опит, не просто от добро мнение за другите, че той не се колебае да жертва дори живота и честа си за моята кауза, да не говорим за богатството си. Ако бях позволил, той щеше да пожертва всичко в тази кауза, за да подобри и подобно на духовното си общуване, изпълни дълга си за физическо общуване и да остане в моята компания през цялото време. Спомняйки си Божиите благодарности над нас, обещания Месия Селам е написал, че е достоен за безкрайна хвала и обожание е всемогъщият Бог.
който демонстрира великата си сила, като създаде всички души и тела чрез своята заповед и постановление, без каквато и да е предварително съществуваща материя, или който прояви знака на своята вечна благодат, като предаде знания на всички благородни пророци и усъвършенства морала им без посредничеството на учител или наставник. Свят е Аллах, милостивият, всемилосърдният, всемилостивият, който ни даде на нас, бедните, смъртни, без никакви собствени заслуги, всичко, от което се нуждаем за нашето физическо препитание. Той е определил слънцето, луната, облаците и ветровете, за да задоволи духовните ни нужди, той е ниспослал Тората, Евангелието и Корана и всички други небесни книги в подходящо им време. Безброй благодарности на Теб, о Аллах, че ни насочваш по пътя, който води към Теб, и че ни спасяваш от грешки в мисълта и разума, като ни спославаш свещените си книги. Призоваваме благословите за главния от пророците Хазрат Мухаммад Мустафа салаллаху алейхи ва салям, за неговото потомство и за неговите сподвижници. Чрез него Аллах е напътствал целия свят, който се е изгубил по правилния път. Той е бил учителят и благодетелят, който е повел заблудените хора обратно по правилния път. Благосклонният и състрадателен, който е избавил хората от ширк, политеизъм и проклятието на идолите, светлината и разпространителят на светлина, който озарява света с светлината на Тухид, единството на Бог, лечителят и лекарят, който дава възможност на болните сърца да вървят по пътя на праведността, благородният чудотворец, който съживява мъртвите с елексира на живот по духовен начин, милостивият и състрадателен, който страдаше от болка и скръб за своята общност джамаат, доблестният и смелият, който ни спасява от пропадането, смиреният и безкористен, който прекланя глава пред своя Бог, пълно покорство и напълно унищожава себе си, съвършеният, вярващ в единството на Бог и океана от знание, който не е бил страхопочитан от нищо друго, освен величието на Бог, и е виждал всичко освен Него като безполезно, и чудото на божествената сила, който въпреки че е неграмотен, надмина и надминава всички по отношение на божественото знание и заявява на всички народи грешките и пропуските, от които са
страдали. Обещания Месия Селам е написал: О Господи на всичките светове, не мога да ти изкажа благодарност за всички Твои благодеяния. Ти си най-милостив и състрадателен, и щедростите Ти, които си ми дарил, са безбройни. Прости ми греховете ми, за да не погина. Изпълни сърцето ми с искрена любов към Теб, за да мога да получа живот. Покри грешките ми и ми позволи да върша такива дела, които стават източник на Твоето удоволствие. Търся убежище в Твоето благородно лице, за да не ме сполети Твоето наказание. Смели се и ме спаси от бедствията на този свят и на отвъдния, защото цялата милост и състрадание са в Твоята ръка. Обещание Месия Селам, който казва, че хиляди и хиляди благодарности на милостивия Бог, който не е дарил религия, която е такова средство за постигане на познание за Бога и страх от Бога, подобно на което никога не е било срещано в никоя епоха, и хиляди благослови да бъдат върху този безупречен пророк, чрез когото приехме тази свята вяра и религия, и хиляди милости да бъдат дарени на сподвижниците на благородния пророк, които напоиха тази градина с любов. Обещания Месия Алейхиссалам е внушил същите тези уроци за благодарността в дома си, като веднъж разказал историята на децата си. Той каза, че е имал някога плешив мъж и слаб мъж. Ангел отишъл при плешивия мъж и го попитал какво си пожелал. Той отговорил, че иска да има коса и богатство. Ангелът прокарал ръка над главата на плешивия мъж, карайки косата да порасне, и той получил богатство. Ангелът отишъл при слепия мъж и го попитал какво си пожелава. Слепият мъж отговорил, че иска да може да вижда и да му бъде дадено богатство. Ангелът поставил ръце върху очите на слепия мъж, карайки зрението му да се възстанови, и той получил богатство. Същият ангел след това се върнал като просяк и помолил преди плешивия мъж за помощ, но мъжът го отпратил. Затова ангелът отново прокарал ръка над главата му, карайки го да загуби цялата си коса и богатство. Тогава ангелът отишъл при бившия слепец, образа на просяк, и го помолил за помощ, на което мъжът отговорил, че всичко, което има, е от Бог, и затова просекът може да вземе каквото и да е богатство от него и каквото пожелае. Това зарадвало Бог и той дал на човека още повече богатство. Така обещаем Месия Алейхиссалам е научил децата си, че благодарността към Бог води до това да им бъде дарено много повече и повече от Бог.
उसका काम नहीं है, तो फिर इन खूबियों के साथ जबकि आसमानी निशान वो दिखला रहा है और खुदा ताला की तायदें उसके शामिल हाल हो रही हैं और तालीम वो लाया है जिसके मुकाबले पर तुम्हारे अकायद सरासर गंदे और नापाक और शिरक से भरे हुए हैं, तो फिर उसके बाद तुम्हें उस नबी के सादिक होने में कौन सा शक है? Сетия कि इन मुखालफीन को в свещения Коран Аллах е казал सच्चे नबी हैं जो आंसू относно अल्लाह ताला की तरफ से आए हैं примера и और стиха за उन्हें Исус, अल्लाह ताला से मिलाने की सौगात че दी है। फिर аз, 19 बार докато बारे съм में бил फरमाते हैं कि इसी तौर से чрез при अल्लाह ताला ने вас, मेरे मुखालफीन और मुकज़्ज़िबीन को не, मुल्ज़िम किया है। дали मुझे भी не आंसू се फरमाने की ज़रूरत लगी है। вразумяхте, मेरे से भी अल्लाह ताला की докато бях चुनाचे между вас? इब्राहिम अहमदिया के हवाला दिया आपने कि उसमें मेरी निस्बत ये इल्हाम है जिसके शाया करने पर 20 बरस गुजर गए हैं और वो ये है कि वलाकत Аз съм споменавал доста примери, अफला ताक़िलून както на इन इन मुखालफीन को противниците, कह दे така и कि на मैं обещания हमेशा Месия Селам. तुम में ही रहता रहा हूँ И искам да ви और кажа, शिद्दत че रात में обещания Месия Селам е спазвал कि मेरा काम истината, इख्तिराअ дори да е नहीं срещу है него, और खुदा ने както अपने е खासकर бил बंदे की सूरत में и मुझे महफूज रखा है, съветван, फिर че в इस कदर някои места मुद्दत да दराज तक избегне यानी истината, но той 40 बरस не е तक пожелал. हर एक Той इफ्तरा се е और शिकस्त придържал винаги към मकर और फरासत истината से и е गुजरा благодарявал तो на भी Бог इसने खलकत पर क्यों नहीं за छोड़ा, फिर всичко, क्यों कर मुमकिन है каквото е कि имал. बरखिलाफ अपनी आदत कदीम के अब वो खुदा ताला पर इफ्तरा करेगा। ये आपकी सीरत Разказва से се, पहले बयान कर चुका हूँ, उसमें отново ще спомена साफ साफ बताया случаят, गया че कि लोग आपकी मुखालफीन भी पूरे नहीं разказва होते, се, че कभी आपकी обещания Месия Селам कभी तो ये е शुक्रगुजारी किस करते седял हैं с जिसमें आपने своите अल्लाह ताला के деца फजलों का शुक्र अदा किया है и е разказвал और अपने такива मोमिनीन और गुनहगारों के уроци लिए भी за अपने благодарността в дома си, दिखाई като веднъж разказал историята на децата си. Той казал, че имало е някога उसके един अलावा плешив शुक्र мъж कि и हमें сляп बच्चों мъж में पैदा करने की и कोशिश की един ангел отишъл при плешивия और किस तरह мъж и го попитал तरीक था какво फिर си उन्होंने बताया कि пожелава. आती है हज़रत Той मुस्लिम отговорил, रखते че иска да हैं има कहानी коса से и богатство. जो हज़रत मुस्लिम Ангелът ने прокарал रकम ръка करके над लिखवाई главата на плешивия и карайки косата да उनका एक भाई порасне गुजरा था, и получил खुदा का богатство. फरिश्ता मुतशक्किर होकर Ангелът गंजे отишъл के при पास आया слепия и го और उससे попитал पूछा कि какво क्या си चाहता है, пожелава. तो गंजे ने कहा मेरा Слепият सर की мъж खाल отговорил, че रोशनी иска да може да और माली вижда и दौलत да से му бъде дадено богатство. चुनाचा फरिश्ते Тогава ने ангелът поставил उसके सर ръце को साफ върху फेरा очите на слепия और мъж, खुदा की कुदरत карайки की зрението बात му पूरी की да се और възстанови माल и той दौलत उसको चाहकर получил भी मिल गया। богатство फिर अंधे के पास आया और उससे и पूछा तू क्या चाहता है, अंधे ने зрение. कहा कि मेरी आंखें रोशन हो जाएं Същият ангел след और това मेरा се सर върнал चमकता като रहे един और нуждаещ रुपया पैसा मिल просяк जावे и जिससे मैं помолил मुताज हूँ। преди फरिश्ते плешивия ने उसकी мъж за तरफ हाथ помощ, फेरा तो वो रोशन но हो गया мъжът го отпратил, और затова ангелът отново прокарал वही ръка над फरिश्ता главата му, खुदा ताला के हुक्म से карайки да загуби अंधे цялата अंधे си के коса и आजमाइश को богатство. एक फरिश्ते Тогава के रूप ангелът में आया отишъл при бившия और слепец गंजे के पास जाकर в सवाल किया। образа на गंजे ने просяк तुरश и го रोई से помолил за बड़ी помощ, बदमिजाजी से जवाब но दिया което мъжът और उसके отговорил, че लिए और всичко, कहा което има, चल е от Аллах. तेरे जैसे बहुत फकीर फिरते हैं। Затова просякът फरिश्ते ने може да दूसरे फरिश्ते вземе को भेज दिया каквото और फिर वो वही и да न्याजा е हाजिर हुआ богатство от और него, सब माल каквото दौलत пожелае. भेजा और फिर Това वसीयत फरमा зарадвало Бог и така फिर Бог वही е फरिश्ता дал още повече богатство. फकीर की शक्ल में अंधे के पास आया Така обещан се जो нам е खुदा तुम्हारी научил तरफ हो गया децата си, और सवाल че किया उसने कहा सब कुछ खुदा благодарността ताला ही का към दिया है, Бог води इसमें до इसका това हलाल है, तुम ले लो। да им इस бъде पर फिर дадено अल्लाह ताला повече ने от Бог. अंधे को और भी मालो दौलत दिया Веднъж обещания उसके Месия पास Алейхиссалам е जितने बच्चे हैं казал, तुम भी याद че करो когато उन месец पर अल्लाह ताला की Рамазан दी हुई नेमतों се का пада शुक्र करो през और उनमें зимните месеци, बदसवाली को झिड़को। това е благословия याद от करना अच्छी Бог, बात है और защото सवाली की постите देरी са करी इससे по-малко खुदा खुश होता है физически और натоварващи ज्यादा и करते हैं। може да се और वही свърши शुक्र повече अदा की работа इसलिए през деня, इसमें 3 किस्म के लोगों को дори फरमाया है, докато се लेकिन अपने пости. बच्चों के लिए मुख्तसर कर दिया है। Обещания Месия Алейхиссалам е ये видял आखिरी सबक дори बताया това като शादियों में благословия и е खाना бил खिलाने पर изпълнен с लतीफ़ благодарност नगमों към में Бог. शुक्र के जज्बात का इजहार फरमाया। चनाचे हज़रत ज़बशीर अहमद साहब लिखते हैं कि मौलवी शेर अली साहब ने मुझे बयान किया कि एक दफ़ा हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम फरमाते थे कि ये भी खुदा ताला का एक फ़ज़ल है
कि इसने हमें ऐसे ज़माने में मबूस फरमाया कि रमज़ान का महीना Обещания Месия Алейхиссалам също би ज़्यादा благодарен, जिस्मानी का मूजिब नहीं होता ако और някой आसानी के прави साथ нещо रमज़ान का एहतराम полезно कर за सकते हैं। човечеството. मौलवी साहब कहते थे कि इन दिनों में रमज़ान सुनने में И आया था относно месец Рамазан तो कहते हैं मैंने се अक्सर ने разказва, कहते हैं मैं че अर्ज करता हूँ कि मैंने इस ज़माने की जंतरी को देखा है обещания Месия Алейхиссалам, जबशीर साहब को कह रहे हैं कि मैंने इस ज़माने की जंतरी को देखा है हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम ने मसीहियत का когато दावा 1851 са में किया था идвали और постите през 1891 में зимните रमज़ान का महीना месеци, 11 अप्रैल को शुरू हुआ था गोया ये रमज़ान के महीने के लिए मौसम सरमा में दाखिल होने की той इब्तिदा थी е смятал, че चुनाचे това е 1892 में една голяма रोज़ा благодат रमज़ान की от Аллах и не 1892 में спирал शुरू да हुई благодарява към 1893 में Аллах. 20 मार्च को हुई और इसके बाद रमज़ान का महीना हर साल ज़्यादा सर्दियों के दिनों में आता गया और जब Обещания Месия Алейхиссалам също е бил благодарен, हुआ ако तो हर някой साल прави रमज़ान के нещо महीने की इब्तिदा полезно за जब човечеството. अक्टूबर को हुई थी Например, इसके той बाद изрази, че हज़रत मसीह Хазрат अलैहिस्सलाम की विफ़्त Хаким का ज़माना Молви तमाम का Нурудин, तमाम ऐसी Разиланху, हालत में गुजरा който е कि бил रमज़ान лекар, के रोज़े सर्दी के मौसम में आते रहे е और ये खुदा ताला благословял की от एक Бог, कुदरत थी защото е जो उसे помогнал उसकी तकदीर इलाही за के तहत मशहूर премахване थे на болката और इसे на हज़रत मसीह хората अलैहिस्सलाम की नुक्ता и शरीयत по में този अल्लाह का एक начин एहसान समझकर अपनी той не रूह को भी само би जज्बात से изразил благодарност към него, но и हज़रत मसीह изразил अलैहिस्सलाम благодарност към इस Бог за बात का това, че му е дал इस बात способността का शुक्र करते थे да помага на कि किसी човечеството, शख्स के काम से इंसानियत को फ़ायदा पहुंच रहा है चुनाचे защото इसी и това е една नसीहत से ताल्लुक़ благодат रखने от वाली Аллах हदीसों का जिक्र към करते हुए Хазрат हज़रत मुस्लिम Молви Нурудин Разиланху, मुआजा че е дал такава हज़रत сила मौलवी साहब в बताएं докторите, फरमाते हैं че чрез कि тях ये да улеснява и лекува и премахва इलाज मुआजा болката на बड़ा хората. फ़ायदा पहुंचाने की चीज़ है हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम इसको बड़ी कदर की नज़र से देखते थे एक दफ़ा घर में हज़रत मौलवी साहब का जिक्र आया तो आप Ще अलैहिस्सलाम продължа да नाम लेके споменавам बैठे събития देर в तक бъдеще. अल्हम्दुलिल्लाह Сега अल्हम्दुलिल्लाह करते रहे на няколко और починали फरमाया членове मौलवी от साहब यानी हज़रत общността. पीर मौलवी नूरुद्दीन Ще спомена за тяхните कि अल्लाह ताला की नेमतों में से एक дела и नेमत है погребения. उनके ज़रिए कई Ще मरीज़ों का ръководи техните इलाज हो जाता है погребения बहुत след महंगा होता था मगर това. शुक्र आप कर रहे थे कि Първото इंसानियत е को на नुकसान पहुंचा Хафиз और इस पर आप शुक्र अदा करते थे Шахбаз कि Ахмад, इंसानों को फ़ायदा पहुंच रहा है който е या бил इंसानियत के लिए भी दर्द कि мисионер. तकदीर करने वाले का Той е бил и आप Муси, शुक्रिया अदा имал е करते थे васият. और अल्लाह ताला का भी शुक्र अदा करते थे Бил е мисионер कि в आपकी तकलीफ Кот को दूर करने का इंसान Ивуар. बनाया है Той, इंशाल्लाह और भी बाकी बयान करूँगा बातें आइंदा той е оставил след себе си चंद मरहूमीन का जिक्र करूँगा съпруга и дъщеря. और नमाज का Той е वक्त бил होता много जा रहा है гостоприемен, इसमें पहला जिक्र है бил हाफिज शहबाज अहमद साहब общителен и मौलवी отдаден सिलसिला на халафът, आइवरी कोस्ट में थे отдаден на служенето на अल्लाह ताला вярата. इनको Бил е जन्नत के बागीचे में изключително जगह търпелив и 35 साल की उम्र में никога वफात पा गए не е оставял трудност за फरमाया कि другите. बहुत से मूसी थे Той е जिनमें उस्मान गनी преподавал और एक बेटी शामिल हैं Коран и онлайн на 2008 में इन्होंने хората. कुरान हिफ्ज़ किया 2019 में Никога उसके बाद नमल यूनिवर्सिटी से फ्रेंच ज़बान में एक не е डिप्लोमा оставил हासिल किया трудности इसके на बाद някого इन्होंने एमए की डिग्री и हासिल не की е причинявал някаква вреда на इसकी някого. तकरीर उसके बाद आइवरी कोस्ट भी हुई मरहूम बहुत बिलनिसार मेहमान नवाज हंसमुख तबीयत के मालिक Никога не е अल्लाह ताला को направил जिंदगी और वक्त की да जिम्मेदारी има अता някаква फरमाई разлика между него и хората в Африка, सिलसिला थे помежду им. Той е бил изключително търпелив и никога не е ставал ऑनलाइन पढ़ा रहे थे бреме за другите. Той е бил един добър हज़रत नुमाया खसूसियत мисионер, वाले लिखते हैं Ахмади. कि उनकी खुददारी Имаше голямо желание किसी को за разпространението तबलीग на का बहुत शौक था вярата към वाक़ अपने таблигh घर पर ही तबलीगी नशीद на करते थे ислама и работил ज़िंदगी е में много इंसानों से силено बेहद अच्छे ताल्लुकात थे и старателно. नमाज को Съпругата बहुत му अहमियत करने के е लिए написала, че ज़राए ढूंढते रहते бил थे един добър и कभी всеотдаен अपने мисионер, अपने लोगों के दरमियान съпруг и फासला पैदा नहीं баща. होने दिया
Винаги е молил за молитви, за да може да окаже голяма служба на общността. Никога не е изразявал никакви признаци на безпокойство и нужда. Бил е много добър, мъдър и проницателен. Той беше изградил силни връзки и контакти с хората в района си и тихо е помагал на нуждаещите се. Научил е много деца да рецитират свещения Коран. Той е бил много близък със своите съседи и със своите колеги. Винаги е помагал тихо на нуждаещите. Някои хора са ми писали за него. Той не е взимал работата като задължение, а е приемал, че това е нужно да се прави, че това е част от вярата, да служи на хората. Винаги е измислял нови начини за работа. Винаги се е чудил как да подобри възпитанието на общността, на членовете на общността, където е работил, и за успеха и напредъка на общността. Винаги е служил с пълна вяра и желание, където и да е бил назначен на терен. Винаги е бил с радост, приемал работата си. С голяма любов е преподавал свещения Коран и работил. Второто погребение е на Ярингана Момини от Буркина Фасо. Той е работил на терен, работил на поле на ниви, и когато терористи са открили огън по него, което е довело до неговата мъченическа смърт, шахид, той е обичал дълбоко халафът и е бил изключителен искрен, бил е отдаден на богослужение и обичал свещения Коран. Винаги е бил добър и отзивчив към халафът, притежавал много велики ценени качества. Често е бил първият в джамията и рецитирал свещения Коран там. Минаващите покрай дома му можели да чуят рецитирането на свещения Коран от него. Винаги посещавал обществени програми, дори когато се е чувствал зле. Редовно е давал своите финансови дарения. Останал е Той е оставил 2 съпруги и 13 деца. Когато и да е имал някаква нужда за работа, като Бакар Ямал, той винаги е взимал своите деца и ги е включвал активно да помагат и работят. Винаги е дарявал своята финансови дарения редовно и активно. Един ден преди да умре, да бъде убит, той се обадил на Муалим Сахиб, който е на мястото, и е казал, че трябва да даде своята чанда, своите дарения.
Нека Аллах му даде прошка и милост. Третото погребение е от Мали Яхия Сумари. Той е бил в армията един ден, когато той също е шахид, мъченик. Един ден, когато излязъл да провери другите войници, терористите открили огън, което довело до мъченическата му смърт. Той е трябвало да получи медал на честта и да бъде повишен. Той е приел общността, служил е от 22 година, след като присъствал на годишната конвенция Джалса Салана. Съпругата му казва, че е бил образцов съпруг, т.е. пример, отличен баща, който се е грижал за техните нужди. Той е бил много любящ и уважителен към родителите си и се е грижал и за техните нужди. Имал жизнерадостен характер, редовно се е молил и притежавал много отлични морални качества. Той, когато е присъствал през 22 година на Джалса Салана, е разказал на брат си, който е написал, че след като е видял снимката на обещания Месия алейхиссалам, той е видял една промяна, почувствал, че трябва да приеме общността и промени себе си. И така той е приел общността. Неговата съпруга е казала, че той е един много добър човек, добър съпруг и примерен баща. Неговите родители също каза, че е бил добър син и се е грижал за техните нужди. Той е бил с един радостен характер, редовно се е молил и притежавал добри морални качества. Въпреки че е бил много дошъл в общността, той е бил изключително отдаден към халафът и общността. Виждайки изблика на любов след смъртта на сина си, баща му също приел общността. Неговия баща не е бил Ахмади, но той, виждайки промената на сина му и след неговата смърт, той е приел общността. Виждайки отношението на общността към сина му, така той е разпознал истинския ислам, истината и е приел общността. Другото погребение е на Сираджул Хак Куреши. Той е бил наиб афсър Джалса Салана в Рабва. Също е имал васият, бил е муси. Той е служил на общността, различни качества. Той е видял сън, че обещания Месия алейхиссалам е дошъл и той отишъл в Кадиян и е приел общността от ръцете на Хазрат Месия алейхиссалам.
ये भी गुज़श्ता दिनों 86 साल की उम्र में वफ़ात पा गए। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। अल्लाह ताला के फज़ल से मूसा Неговият дядо има големи उनके ख़ानदान में अहमदियत का ताल्लुक заслуги към मियां общността कुतुबुद्दीन साहब साहबी हज़रत मसीह मौऊद и इस्लाम के ज़रिए आई। те са служили доброволно в उनको общността. ख्वाब आई थी कि मसीह मौऊद आ चुके हैं, चुनांचे ये कादियान गए, Неговата баба също इस्लाम के हाथ पर बैत की। е помагала и उनकी работила दादी в общността ईसाई и била अल्लाह ताला ने се срещала с обещания се उनके дал. दादा को दो बेटों कुरैशी फजल हक और कुरैशी अब्दुल गनी साहब से नवाजा और ये दोनों बेटे बड़े Той е दीनी खिदमत करने работил वाले थे с голяма और बाकायदा отговорност. कारोबार करने के हर वक्त दीनी खिदमत के लिए तैयार रहते थे और रबा की आबादकारी में भी इनका बहुत हिस्सा है, ख़ास तौर पर जब पानी Той तलाश е करने का бил सिलसिला चलता है професор उस वक्त भी नल के वगैरह в इनका कारोबार различни बहुत था। училища. इनके नाना भी कुरैशी सराजुल हक साहब के नाना भी मौलवी मोहम्मद उस्मान साहब भी साहबी थे। Хората разказват, които са तकरीबन работили और с लाइन него, हाजिर че винаги е работил с голямо желание и радост. Оставил е две дъщери, двама сина. Един от синовете му е мисионер. Аз се моля Аллах да му дари прощи и милост. Другото погребение е на Навал Тайъб от Нигерия, който е служил като местен мисионер. Той е получил тежки наранявания. Също е бил и мусимал васият. След като е паднал от стълба, докато настройвал сателитна чиния, за да участва в посочното стриминг на Джалса Салана UK, не е успял да се възстанови от нараняванията си. Той е завършил през 2018 година в Нигерия и така е станал мисионер. Бил е един добър, скромен човек. Оставил е родителите си, съпругата си и 11-месечната си дъщеря. Той е бил един много скромен и активен работник. Изпълнявал е задълженията си по отличен начин. Бил е много отговорен и грижовен син, който винаги се е грижил за нуждите на родителите си. Съпругата му казва, че е практикувал това, което е проповядвал и е бил обичан от всички. Каквото е насърчавал, го е правил. Неговия колега е написал, бил е един търпелив, един изключителен добър мисионер. Още през детството си той е служил в общността и е работил с радост. Въпреки своите рани и болки, пак се е опитвал да работи и помага по някакъв начин. Аз се моля Аллах да му дари проща и милост. Другото погребение е на мащър Гафур Ахмад, който е живял в Канада. Той редовно правеше своите молитви. Беше отдаден на хилафът. Винаги е бил един активен член на общността. Притежаваше добродетелни качества. Той тихо помагаше на нуждаещите се. Редовно извършваше финансови дарения.
Оставил е своята съпруга, 3 дъщери и 5 сина. जो आजकल कनाडा में थे, सांगला हिल में एक जगह में सदर भी रह चुके हैं, एक गांव में। इनकी भी गुज़श्ता दिनों वफात हुई है। Имал и внуци. Един от синовете му, Наим Игбал, служи като мисионер в Фиджи и не можеше да присъства на погребението на баща си, защото бе на служба. Аз се моля Аллах да му даде търпение и Аллах да даде прошка и милост на починалия. Амин. तीन बेटियां और 5 बेटे शामिल हैं। निवासियां पोते पोतियां हैं। इनके एक बेटे नाइम इकबाल साहब अमीर और मिशनरी इंचार्ज हैं फिजी के, जो वालिद साहब की वफात के वक्त मैदान अमल में होने की वजह से जनाजे में शामिल नहीं हो सके। और अल्लाह ताला इनको भी सब्र हौसला अता फरमाए और मरहूम से मग़फ़िरत रहम का सलूक फरमाए। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तग़फिरुहु व नुमिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु वमन युद्लिल्हु फला हादिय लहु ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.